Обществено обсъждане на проект изработване на интегриран план за градско възстановяване и развитие на град Русе привлече вниманието на над 60 граждани, 15-тина от които журналисти, 10-тина членове на общинската администрация и още почти толкова работещи по проекта. За сериозното посещение на мероприятието съдейства и часът на провеждането му вторник по обяд. Защо се насрочи едно такова важно обсъждане в рамките на час и половина време? Първо. Второ, защо се насрочи този час 13.30, в който час по-голямото число от гражданите на Русе са ангажирани със собствения си бизнес, служебни задължения и не могат да присъстват. Този час можеше да бъде друг след официалното работно време, за да присъстват всички, които имат желание да изкажат някакво становище. Основната цел на интегрирания план за развитие е да подпомогне градски територии в недобро състояние с нереализиран потенциал. Именно тук проектът остана неразбран, тъй като в него не са включени западналите Чародейка и Дружба. Не виждам какъв е смисълът да се... Дори да говорим за отчуждаване, за каквито единици са с пъти по-малки, колкото пръвно, се може да се отчужди терен в Родина, който се води почти централна градска част. Така че според мен Дружба и Чародейка при едно обединяване, дори при съществуващата инфраструктура, е с пъти по-евтино и като инвестиция и пък и мисля, че като брой население. Сега с извинение всеки от Родина може да се запали колата и след 2 минути в другия край на града, докато Дружба и Чародейка са и горе-долу като затворени тип. Районите на Родина. Имаме там едни комуникационни проблеми, свързани с разлики в терените даденост. Значи района Родина е отделен от съседен жилищен район Чародейка с една значителна денивелация. Между двата района съществува една непрекъсната така пешеходна комуникация, която е в нарушение на организацията на движението, създава ред конфликти. И даже този проблем аз не виждам предложение за неговото решаване в общия устройствен план. Може би тук е възможно да се намери начин за връзката между двете съседни жилищни зони. И ви моля, в материалите, които ще бъдат докладвани на Общинския съвет и пред Общинския съвет, понятието екобак да изчезнат схемата, да се остане младежки парк с зоната, която е определена в общия устройствен план, с показателите, които са приети, има и подробен план за тази част и така нататък и така нататък. Иначе аз ще гласувам против този интегриран проект. Към своя край рискът общественото обсъждане да прерасне в скандал беше реален поради несъответствие между зоните за работа по проекта и очакванията на присъстващите.